18-годишният Александър все още е в критично състояние. Добър вечер, това са новините на ТВН. Аз съм Ина Виденова. Ето какво ще видите още. Нова онлайн система на граничния пункт Дунав мост ще улеснява трафика. Първа копка на площад Албена в Силистра. Аутомания събра хиляди българи, румънци и гърци край Русе. Състоянието на Александър Алексиев от Бяла, който в събота сутринта е бил ударен с бутилка, продължава да е критично. Той е настанен в интензивното отделение на Русенската университетска болница с опасност за живота. Втори ден е в кома. 18-годишният Александър се е прибирал с приятели от дискотека, когато група от 12 роми са ги пресрещнали. Единият от тях поискал цигара, но момчето нямало в себе си. Последвал скандал, който прераснал в побой. Критичният срок не е преминал. Състоянието му се наблюдава динамично, отчитат се и най-малките промени и се назначават моментално корекции. Черепната травма е тежка. Александър непрекъснато се наблюдава от лекарския екип. Ако се наложи да бъде транспортиран в друго болнично заведение, това ще е невъзможно, допълни още доктор Новаков. В знак на недоволство жителите на град Бяла се събраха на протест срещу насилието и в подкрепа на своя съгражданин Алекс. Няколко стотин души излязоха на мирен протест нощи, който беше организиран от близки и приятели на пострадалото момче. Какво да ви кажа, с размазан череп и в кома, ви прецените какво е състоянието? Не мога да го коментирам повече от това. Уважавам го, не го подкрепя. А и трябва да се спрат своя волята, вече на нищо не прилича. Всеки ден, не един път, не два пъти. Алекс е много близък наш приятел на всички тук. Всички тук са заради него. Да покажем съпричастност. Всички се молим Алекс да се възстанови по-бързо, да излезе от това състояние. Алекс, с теб сме и много те обичаме всички. Жителите на Бяла настояваха за справедливо наказание на насилниците. Те искат и среща с политически лидери, за да заявят своите искания за промени в закона. Момчето не го заслужаваше, не трябваше да се случи. Трябва наистина да се вземат някакви мерки с тия роми и в Смолян. Трагедията, която стана сега и в Бяла. Просто за тях те не заслужават да бъдат пускани на свобода. Ако е стана петък, изобщо не трябваше да случва. По принцип, изобщо не е хубаво да стават такива насилия, но това е прекалено. Особено точно в град Бяла, тия насилия от ромите са в повече случаи. Поред нас това не е на етническа основа, по проста причина, че мисля, че има и добронамерени отношения между етносите в община Бяла. А това просто е битов конфликт според мен, за съжаление с такъв изход от конфликта. Полицията е задържала един от нападателите, 32-годишен мъж. Районната прокуратура в Бяла е образувала досъдебно производство срещу него. Предстои внасяне на искане в съда за вземане на мярка за неотклонение, задържане под стража. Тази вечер жителите на Бяла отново излязоха на протест. Повече сега ще научим от Теодора Озунова, която е на пряката ни линия. Добър вечер, Теди. Добър вечер. В центъра на Бяла тази вечер на мирен протест дойдоха около 50 човека, които да подкрепят Александър и да кажат не на насилието. Сред тях е и Габриела Христова. Добър вечер. Добър вечер. Защо дойдохте тази вечер да подкрепите? Ами дойдох да подкрепя момчето и семейството му, защото съм съпричастна към случващото се и ние също имаме малки деца, за които се притесняваме. Очаквате ли справедлива присъда? О, силно се надявам, честно казано, защото повечето неща остават безнаказани в нашата държава и много вероятно е това да бъде един от случаите. След този случай има ли напрежение между етносите в Бяла? Ми предполага се, че може би има. Не се усеща така видимо, но доста от хората се покриха и не се вижда така тези близките 2-3 дни. Не знам дали се дължи на това. Не се е стигало до блъсъци или до такива сериозни нападения, но предполага се, че има.
напрежение. В миналото назад имало ли е подобни инциденти, които нападнати, наранени, хората наказани ли са били? Не. Имало е, случвало се, толкова сериозни, разбира се, не се е случвало, но винаги е имало такива прояви. И винаги ще има най-вероятно, защото и тези хора някак си остават, да кажа, под закрила, може би. Защото и гласове може би им се купуват и, нали, да не говорим конкретни неща. И на фона на случващото се в момента в страната, Асеновград, Смолян? Ами, не мога да кажа там как седят нещата, но доста по-сериозно се отнасят българите. После застъпват за нас, така да кажа. Безнаказано няма да остане нищо. Рано или късно ще си получат заслуженото всички. Благодаря ви. Това е, колеги, от Руса и накъм теб. Благодаря ти, Теодора Озунова, с информация от мястото на протеста. Продължаваме с новините от деня. Разработват нова онлайн система за наблюдение на движението на Дунав мост. Тя ще следи потока на превозните средства в реално време. По този начин задръстванията от леките автомобили значително ще намалеят. Причината за текущата претовареност са законите за винетки и проверка на документи, които влязоха в сила от тази година, казват от граничната полиция. За задръстване на Дунав мост в почивните дни сигнализираха зрители на телевизия ТВН. Чакането там понякога отнема повече от час. Повечето шофьори на леки автомобили са подготвени за ситуацията и казват, че винаги си оставят един час в аванс, за да могат да си свършат работата на време. Особено ако пътуват за летищата. Когато пътувате, има ли така задръстване или? Да, така е. Какъв е проблема според вас? Не знам напред как е, ама не знам бавно работят ли, бавно проверят, нямам представа. Колко обикновено чакате? Ами по-малко от половин час, че ми се е случило и час да чакам. Двата нови закона, които влязоха в сила тази година, са причината за задръстванията. Това са задължителната проверка на всички категории пътници и изискването за тежкотоварните автомобили да се купуват винетки за България на границата, каза началникът на дирекция Гранична полиция Русе, комисар Димитър Чорбаджиев. Мехмет пътува всяка седмица и казва, че след нововъведението за винетките чака много по-дълго. Има ли проблем тук с изчакването? Само тук има проблем. На влизане в България или на излизане? И на излизане, и на влизане. Няма достатъчно полицаи или няма? Какво няма? От румънска страна вече има разработена онлайн система, в която в реално време може да се наблюдава движението на Дунав мост, както и да се направи приблизителна оценка на времето за чакане. От днес започна проект за ремонт на Силистренския площад Албена за над 2 милиона лева. Той бе част от големия проект за рехабилитация на една от централните улици в града – улицата Шчинарите. Бе отделен като самостоятелен, след като дърветата бяха изправени пред опасността да бъдат изсечени и имаше реакция на гражданите в тяхна защита. Първа копка направи днес кметът на Силистра, доктор Юлиан Найденов, с участието на фирмата изпълнител, която ще има 60 календарни дни за строително-ремонтните дейности и още около година за довършителни работи. Планира се да бъде направена и реконструкция на кръстовищата пред ЖП гарата и бензостанцията на входа на Силистра, както и ремонт на паметника 1800 години Силистра. Ще бъдат създадени алеи, обновени зелените площи, детски къщи ще има с площадка за деца от 3 до 12 години, водното огледало обновено. Дни преди старта бе оповестена декларация, с която кметът пое ангажимент, че дървесната растителност ще бъде запазена. От фирмата изпълнител не се притесняват от късите срокове и имат опит с подобни проекти. Единствено не притесняват природозащитниците да ни окажат някакви въздействия при работата, някакви спънки да ни създадат, което да доведе до проточване на проекта. Готови са обаче на диалог и очакват скоро да бъдат проведени подобни разговори. Разбира се, с участието на община Силистра като вложител на проекта.
нова софтуерна програма ще ни следи онлайн главната дирекция за борба с организираната престъпност. Програмата ще има множество функции. Сред тях са извличане, визуализиране и анализ на получени и изпратени имейли, съобщения от приложения като Viber, Skype и други. Те вече няма да бъдат тайна за специалните служби. Шпионската софтуерна програма е купена с обществена поръчка. Целта е да се извлича информация от иззети като веществени доказателства мобилни устройства. Възможно е обаче да бъде използвана и за извличане на информация от отдалечен източник. В този случай ще е необходимо съдебно разрешение за използване на специални разузнавателни средства. Търгът, на който е закупен софтуера, е обявен в началото на годината и е приключен преди около 10 дни. За продукта са платени близо 18 000 лева без ДДС. Парите идват по линия на норвежкия финансов механизъм по проекта Съвместни усилия за борба с трансграничната организирана престъпност. Към международните теми. 83-ма са загинали или изчезнали заради продължителен порой в Китай. Дъждовете започнаха още преди около 2 седмици. Потопът остави без дом над 20 000 души и причини невъзстановими вреди на селското стопанство в югоизточната част на страната. Проливните дъждове, които започнаха в Китай на 22 юни, прераснаха в неудържимо бедствие. Броят на пострадалите все още се уточнява. Известно е, че част от тях са погребани под свлачища, други са намерили смъртта си заровени от сградите, в които живеят. Има информация и за жертви, които са отнесени от водната стихия. Нужда от спешна помощ имат близо 500 000 китайци от региона. Местните власти са се мобилизирали и в момента над 50 000 военни, полицаи и цивилни се мъчат да овладеят бедственото положение. Засегнатите от потопа са над 12 милиона души. Властите уточняват, че броят на жертвите най-вероятно ще се увеличи. Електроцентралите, захранвани от въглища, отделят най-много вредни емисии. В Европа те са най-големия замърсител на въздуха. Англия заема първо място по брой на такива електростанции, следвана от Германия, Франция и Полша. Европейската енергийна агенция направи анализ на близо 40 000 промишлени предприятия в всички 28 държави членки на Европейския съюз, включително електроцентрали, нефтохимически рафинерии и металообработващи предприятия. Припомняме, че според Парижкото споразумение всичките 195 държави, които са го подписали, трябва да спрат електроцентралите си, захранвани от въглища до 2020-2030 година, за да могат да изпълнят ангажиментите си, поети в рамките на споразумението за борба с климатичните промени. Според Европейската енергийна агенция има напредък в положителна насока по отношение постигане на целите на Парижкото споразумение. Останете с нас, в емисията ще ви покажем още. Дават етаж от спортния диспансер на клуб по борба в Шумен. Американци боядисаха оградата на Добричко читалище. 44-годишен мъж от Горна Оряховица обжалва ефективна присъда за извършени измами пред окръжен съд Велико Търново. Той и неговата 27-годишна съучастничка били осъдени от районния съд в Горна Оряховица за извършени телефонни измами, а присъдите им са съответно 2 години лишаване от свобода и година и 4 месеца условно. Мошенниците били съдени по съкратена процедура, като направили самопризнания. Предстои гледане на делото в окръжния съд на основание въззивна жалба. Престъпниците били изправени пред Темида за извършени 3 телефонни измами в периода 5-11 май 2015. Измамниците впримчили в схемите си жертви от село Шемшево, Русе и Горна Оряховица. Действали по познатата схема освобождаване на колет от чужбина. По този начин нанесли материални щети на избраните произволно възрастни хора в размер на 9063 лева. Само от една от жертвите си успяват да задигнат 7863 лева, представляващи стойност
стойността на голямо количество златни накити. В средата на миналия месец пък районната прокуратура в Велико Търново привлече в качеството на обвиняеми три лица за извършени телефонни измами, като бяха претърсени различни адреси на територията на град Русе и град Ветово. От жилищата са иззети парични суми в размер на 9000 лева в различна валута, златни накити и мобилни телефонни апарати, които имат отношение към извършените измами на територията на Велико Търново. И тримата задържани са осъждани за престъпления против собствеността, като двама от тях и за измами. За извършеното деяние законът предвижда наказание лишаване от свобода. Обществена поръчка за изграждане на нов асансьор е обявена от МБАЛ Шумен. За целта са предвидени 250 000 лева, които са осигурени от Министерството на здравеопазването. Вие чакате за асансьор? Няма да стане. Ще трябва да се ходи. В момента в болницата работят 4 асансьора. Те обаче са морално устарели и амортизирани, заради което често се чупят. Това затруднява достъпа на пациенти и медицински лица до отделенията в 13-етажната сграда. Идеята е да подобрим достъпа и да подобрим качеството на обслужване на нашите пациенти. Заданието е за изграждане на голям пътнически високоскоростен асансьор, който да може да побира и пациентска носилка. Първоначалната идея е асансьорът да бъде външен. Оказва се, че конструктивно това е сложно и скъпо начинание. Затова е взето решение да се направи в края на коридор в южната част на болницата. Това е едно сериозно съоръжение. Има доста строителни операции, които трябва да бъдат извършени. Изрязване на съответните места от плочите. Това са 13 етажа. Практически построяване на една кула, която изисква време да бъде изпълнено това нещо. Много се надявам до началото на зимата съоръжението да бъде завършено напълно. Средствата за изграждане на асансьора са в размер на 250 000 лева. Те са осигурени от Министерството на здравеопазването именно за тези капиталови разходи. 24 точки ще бъдат разгледани на идната сесия на Общинския съвет в Шумен. Сред тях е и отдаването на общински имот на спортен клуб по борба. Клубът по борба Мадарски конник да получи част от втория етаж от бившия спортен диспансер, предлагат от Общинска администрация в Шумен. Преди година същия имот бе предоставен за ползване на средно училище Сава Доброплодни. Колектива на СОЛ Сава Доброплодни фактически не се е възползвал тази възможност и при тази ситуация частта от втория етаж, който беше отремонтиран за извършване на учебна дейност, ще бъде предоставена за спортни дейности. Предстои предложението да бъде обсъдено в комисиите към Общински съвет, а след това да бъде гласувано и на предстоящата на 20 юли сесия. Ако не взимаме такива решения, няма как общината да изпълнява своята насърчаваща функция към спортни, благотворителни и други организации, които осъществяват образователна дейност или така да кажа идеална дейност. През април Общинският съвет в Шумен предостави терен в бившия тежък полк на спортно сдружение, което иска да създаде спортно-футболно средно училище за талантливи деца и младежи от 8 до 12 клас. Група от 35 доброволци от Съединените щати боядисаха оградата на читалището в добричкия квартал Рилци. Проявата съпътстваше откриването на първата детска площадка в квартала, дарение от американска компания. С народни песни, хора и боядисване на оградата на читалище Пробуда бе открита първата детска площадка в квартал Рилци. Тя разполага с нови комбинирани съоръжения за игра на деца до 12 години. Поставени са и пейки. Средствата за изграждане на площадката са в размер на 12 000 лева. Те са осигурени от дъщерно дружество на американска компания, която през миналата година откри дестилерия за етерични масла в Добрич. Даренията са събрани от служителите на щатското дружество. 33 от тях са на едноседмично посещение в Добрич. Групата е от всички краища на САЩ. Тези служители са дарители на нашата фондация Лекуващи ръце, която служи на местното население в районите, където има наше производство. Щастливи сме в партньорство с община Добрич да намираме най-добрите начини да помагаме на обществото, както с този проект. Водени от максимата, че за да получаваш, трябва и да даваш на обществото, доброволците запретнаха ръкави и боядисаха оградата на читалището. През следващата седмица в нашия град ще пристигне и втора група от около 35 американци, които ще се включат в други хуманитарни инициативи.
Задълбочен и сравнителен анализ между българската и финландската образователни системи разработиха възпитаници на Висшето училище по менеджмент в Добрич. Той беше представен на международна научна конференция с участници от Европа и Северна Америка, посветена на съвременната наука, бизнеса и образованието. Форумът се проведе за 13-ти път в Добрич. Росита Колева и Христина Петрова са бъдещи педагози, които искат да наложат нови стандарти в образователния процес. Ние изследвахме някои от проучванията на Европейския съюз и на ООНИ, където Финландия е поставена на първо място. Правим един сравнителен анализ между финландската и българската образователна система и се оказва, че има доста различия. Учениците учат чрез практика, те прилагат това, което са научили на практика и по този начин виждат резултатите. Когато, примерно, не са доволни от техните резултати, те започват да учат още повече и по този начин съчетават двата процеса. Например, в Финландия един учител и ученик си говорят на малки имена. Има много по-голямо доверие, отколкото в България. Също така, там няма оценки. До четвърти клас някъде те нямат оценяване. По този начин няма конкуренция между самите ученици за оценки, което го има в България. И това е една от причините за агресията в училище. Зрелостниците в Финландия сами определят дата за матурата си и период за подготовка. Това също е впечатлило момичетата. Те се надяват да приложат част от познанията си в обучението на иновативната гимназия Райко Цончев през следващата учебна година. Най-голямата сеизмична опасност за района на Русе идва от Румъния. Според сеизмолозите, на всеки 40-50 години има опасност от трусове с висок магнитуд. Много от живеещите в региона помнят датата 4 март 77. 7,3 по скалата на Рихтер, над 100 са жертвите на апокалиптичното земетресение. Дъщеричката ми беше, нали, малка, излиза от банята и стана вече писъци, ужас, не можем да се ориентираме на къде да тръгнем. Голяма паника имаш. А пък аз в първи момент не мога да се опомня, имах на бюрото на дъщерята един Исусов венец, аз пазя телевизора и Исусовия венец. Мъжът ми вика, ти какво правиш? Влизай, какво става? Анка е на 74 години. Казва, че винаги ще помни ужасния ден. Земетресението я застига в един от най-високите блокове на Русе. Казва, че улицата е заприличала на буйно море с еднометрови вълни. Освен това си спомня, че никой не е бил подготвен. Психиката на всеки го не издържа. Едни по-спокойни, един надолу бяга, друг нагоре бяга. Обаче блока просто на метър може би отклонение правиха, като лолетата люлеяха блоковите. Оплашихте ли се? Много. Много, извънаредно много. Съзеда люлей много силно. На кой етаж? На 13-я. И не мога да пазя равновесие. Значи блъскам се в едната стена, в другата, в едната, в другата. Земетресението продължава минута и половина, но на Анка и се вижда като цяла вечност. Спомня си, че след труса от общината са идвали за оценка, след което са поставили подпорни колони в голяма част от жилищата. От страх, веднага след бедствието, голяма част от хората напускат жилищата си в многоетажния блок. Просто беше нещо неузнаваемо. Тока спря, не можем да излезем, закачалката паднала, не можем да се отворим вратата. Беше нещо ужасно. Двете жени се надяват, че никога няма да преживеят отново ужаса. Хиляди българи, румънци и гърци се събраха този уикенд на русенското ДЗС. Причината е най-мащабният по рода си проект за любителите на автомобилите Automania. Силните емоции, доброто настроение и високия адреналин бяха неотменна част от събитието. На
Намираме се на ДЗС в Русе, където се случва едно от най-мащабните автомобилни събития в града ни. За пръв път ще видим Monster Truck Show, където това огромно чудовище, в което съм седнала, ще смачка 4 автомобила. Иво Петков кара огромната машина от 5 години. Казва, че това всъщност е първообразът на така нареченият Monster Truck. Надявам се в бъдеще да растем, да ставим по-големи, като оттатък океана на американците, да ставим наистина с големите гуми, с големите мотори, да мога мачкаме наистина вече с засилка. Дрифтове, стънт с мотори, еротична автомивка и много игри и награди с публиката. Това беше част от програмата, която организаторите на Automania 2017 предоставиха на своята публика. Нощното парти протече с участието на световно известни звезди като D-Zone Project и DJ Asha. Към какво проявяват най-голям интерес посетителите? Точно е това, че ние обхващаме много голяма аудитория и за сцената си има, за артистите, за маняците на коли, за адреналин. Мисля, че за всяка една част е по-равно. Най-младата жена, дрифт-пилот, също взе участие в Automania. Само на 16 години Кристалина вече покорява не само българските, но и европейските автомобилни писти. Открива призванието си на 13. Казва, че годините нямат никакво значение, щом обичаш това, което правиш. Аз израснах в автосервис, баща ми е карал от много години, винаги съм ходил по състезанията и се запалих на едно състезание в Полша, където баща ми участваше, имаше много поляци, които естествено са на много по-високо ниво. Така се реших да започна да карам и го молих през целия път на обратно започне да ме учи. Ново, нестандартно, уникално. Привличане на световно известни участници и звезди. Това беше целта на тази годишната Automania и смятаме, че я постигнахме, казаха организаторите. За 2018 подготвяме още по-грандиозен проект, допълниха те. Завършваме с една спортна новина. Волейболистките от националния отбор записаха 2 победи и 1 загуба на световното гран-при, което се проведе в Булсрат Арена. Момичетата постигнаха 2 последователни успеха над Казахстан и Корея, а късноснощи загубиха в оспорвана битка от Германия. Така след първия турнир волейболистките ни се намират на 5-то място от всички 12 отбора, участващи във втора дивизия на световния елит. Първия матч срещу Казахстан българките не срещнаха затруднения и победиха с 3-0 гейма. На следващия ден те се наложиха с 3-2 гейма над неудобния съперник от Корея с най-скъпо платената волейболистка в момента. Явно умората от 5-геймовия матч се отрази на момичетата на селекционера Иван Сеферинов в последния ден и те загубиха от Германия с 2-3 гейма, като петия гейм завърши при 13-15 точки. Със сигурност те бяха повече защита, неочаквано даже от Корея вадеха повече защита, отиграваха много повече топки, по-свежи са, те са много млади момичета, пъргави и така доста не успяхме да ги спрем в атака, което си оказа влияние. За съжаление не успяхме с мал шанс наистина на края на тайбрека, но съм доволна, тъй като имахме шанс да разберем какво още ни липсва, върху какво трябва да работиме. Все още очакваме момичета да се включат към отбора, които ще помогнат със сигурност. Българските лъвици завършиха на второ място в групата с 6 точки, а победител стана Република Корея с 7. Това гран-при е последно за България, тъй като от следващия сезон турнирът ще се върне към стария си формат на провеждане, само с една елитна група, в която ние можем да попаднем само чрез допълнителни и тежки квалификации. По тази причина и мачовете от втора и трета дивизия на Гран-при през този сезон ще бъдат само за чест, слава и пари, както и като отлична подготовка преди световната квалификация през август в Холандия и Европейското първенство в Азербайджан и Грузия след това. Едно е ясно обаче. Русенската публика издържа теста за до година, когато ще бъде един от градовете домакини на световното първенство за мъже и показа на всички, че обича волейбола и е жадна за още. Всички наши важни мачове да играем тук в Русия, защото наистина се почувствахме като у дома си. За първи път, откакто аз съм в националния отбор на България, аз наистина се чувствам българка, защото те не спираха през целия мач да ни подкрепят и да пеят и да викат за нас, за което
Благодаря с цялото си сърце. Дали Русе ще се превърне в столица на родния женски волейбол, предстои да разберем. А следващия уикенд България ще играе на турнира в група F2 в Сан-Хуан срещу домакините от Пуерто-Рико, Чехия и Канада. Най-добрият български тенисист Григор Димитров излиза съвсем скоро в битка за първи трофей от големия шлем в кариерата си. Той ще се изправи в матч от осми на финалите на Уимбълдън срещу Роджер Федерер. Дали най-после хасковлията ще победи своя идол, предстои да видим. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.